Чипровския килим има очи, той гледа. Това е вълшебство, да можеш да умееш да течеш чипровски килим. Все повече хора търсят чипровския килим, особено след признаването му от ЮНЕСКО. Все повече хора искат да имат чипровски килим, вярвайки, че символите, знаците по тях ще донесат само добро. Чипровският килим е известен в цял свят. Материалите в килимите са 100% естествени. Чипровския килим е един разказ за живота и за света. Този килим носи такава символика и че този килим спомага за осъществяване на връзката на човека и неговия Бог. Килимът, чипровския килим, е една културна ценност, която има много широки човешки значения. Бих искала да се спра специално на факта, че Чипровския килим беше вписан от Междуправителствения комитет на ЮНЕСКО по нематериално културно наследство в световната представителна листа на елементи на нематериалното културно наследство. В края на 2014 година ЮНЕСКО призна умението за такане на чипровски килими за световно нематериално културно наследство. В българското научно пространство има две теории. Една част от изследователите на килима смятат, че килима започва да се тъче след погрома на Чипровското въстание, когато семействата бягат в Пиротско и оттам научили този занаят, след което, връщайки се отново да заселват чипровци, донасят и умението за такане на килими. Такането на килими е една многовековна традиция, чието корени са далеч във времето. Има изследователи, които стигат до там, че виждат такането на килими като част от наследството, което старите българи са донесли от прародината на Балканите. Друго важно обстоятелство, което ми се струва, че е необходимо да бъде отбелязано, това е съхраняването в резултат на усилията на отделни ентусиасти. Ще спомена такъв човек като господин Николов от Чипровци, един учител, посветил своята дейност през годините на изучаването на естествените багерила. Та в резултат на дейността на такива хора се съхранява в висока степен в Чипровци и познанието за възможностите, които дава природата за оцветяване, за багрене, както се казва, на чипровския килим. Това, което съм научил от всичко, което съм издирил през живота си, е, че килимът е на около 8000 години и неговата родина е Азия. Бих искала да спомена, че думата килим, която употребяваме е с източен, персийска дума е. Килимарството е много древен занаят от чипровци, още от 17 век се тече килими. Предимно тогава ние сме били под турско робство, са такали килими за нуждите на турската войска, молитвени килимчета, килими за джамиите и тогава не са били разрешавани в този конструктивен период да се такат елементи, стилизирани на животни, растения или човек. Изключително килима тогава се създавал от геометрични фигури, като основната е триъгълника. Триъгълника се съчетава в най-различни комбинации – макас, бивица, ромб и така нататък. Има едно плавно преливане между основното поле и орнамента. Няма ажури. Всичко това, наред с старинните знаци и символи по килима, отвеждат назад във времето неговото начало. Тук бих искала да спомена и един чипровски търговец от началото на 20 век, Ставри Попов, който издава една книжка за чипровското килимарство.
Та там, между другото, той посочва: в двора на цар Симеон, на великия цар Симеон и на неговите боляри са се постилали чипровски килими. Дали е било така? Или дали това е местното родолюбие на чипровския търговец Ставри Попов, но е факт, че в двореца на царя, на българските царе и на болярите са се постилали такива килими. И техния произход азиатски, според мен, е безспорен. Аз съм родена в Чипровци. От малка съм при баба ми в килима, както ние казваме, или съм сядала в стана при баба ми в килима, защото откакто се помня, у нас винаги е имало стан. Нашите килими са най-тънките килими. Те са с най-тънка основа. Сега ги правим с памучна основа. Преди 100-200 години, въобще когато са започнали да правят килими тук, са били на вълнена основа. Но аз смятам, че са по-здрави и откакто се е появил памука, разбира се, се правят на памучна основа. Най-тънката, съответно и преждата, с която се тъкат, е най-тънката, но те пък са много сбити и по този начин, добре ступани с тупицата, така че те са здрави и с времето и вие можете да го ползвате 50, дори 100 години. Аз съм се родила в Чипровци и там във всяка къща имаше станове и се работеше. Баба ми цял живот е била килимарка, но знам, че 4 годишна вече баба ме слагаше в килима и можех да правя малки фигурки. И от тогава до сега не съм спирала да работя. В моето семейство баба ми и прабаба ми със сигурност са били килимарки. Майка ми също работила това. Тя предимно като хоби, понеже учителка. Но това, че нон-стоп в нас имаше килими и станове, и някак си породи любовта ни към този занаят. И когато аз завърших университета, реших, че всъщност това, което искам да правя, е да тъка килими. И съответно трябва да имате и реализация, за да е рентабилно тъкането. И решихме всички в нашето семейство, аз и сестра ми основно, да направим фирма за производство. Ето това тук са канурки. Нали? Това са пашкулчета, които се навиват ето от това. За да може да се промушва между основата и с тупицата се ступва тъканта и се получава чудесната чипровска, гладка, двулицева, килимена тъкан. Това се тъче и се стига до тук. И вече не може нагоре, няма толкова високи столове. Тук се разхлабва с тия винтове, обръща се, като се разхлаби, това се обръща насам и пак се започва така и се продължава. За да се получи вече, нали, килима. Иначе никога не може да се тече, да речем, до тук. Това се казва запонка, това се казва цепъц, това е обнитач, това са кросната. Разликата между нашите килими не само в техниката, която включва. При нашите килими има обнитач, при други, повечето други килими не се използва обнитач. Основата е 100% памук, вътъка или преждата, с която се тече, е вълнена прежда. Има един период, когато килима се боядисва, преждата за килима с химически бои, но последните повече от 30 години бих казала, че чипровчани се връщат към природното багрене на килима. А природното багрене осигурява не само по-голяма трайност на килима, но и по-голяма мекота, повече хармония, по-голяма. Килима е по-красив, когато е боядисан с природни бои. Материалите в килимите са 100% естествени. Начините на багрене са или с естествени багрила, което включва листа, кора, цветове на различни растения, като например липа, коприва, папрат, кора от слива, кора от
смрадлика, орех. Много са растенията, които използваме. Има наложени традиции в това отношение. Тогава килима е напълно екологичен и натурален. Няма никаква химия при него. Такачките са ми разказвали, че когато те не се чувстват добре, когато нямат хармония, когато са или болни, или са притеснени от нещо, те не влизат да работят, за да не предадат лошата енергия на тъканта. И от тук за това са и толкова търсени чипровските килими, защото се вярва, че старинните знаци и фигури по тях са белег за много истински и много вечни неща. Те носят закрила, те носят покровителство, те са за добро, за здраве, за любов, за благополучие, за семейство, за голям род. И това ги прави толкова неповторими и обичани. То е магия, която те увлича и в един момент ти казваш: ох, гърба ме заболя, а не усещаш кога те е заболял гърба. Броша дава, корена на броша дава червен цвят. А вие вече сте се убедили, че в чипровския килим червеното преобладава. Приготвянето става, изваждат се корените от броша, може да са сухи, може да са пресни, нарязват се наситно, варят се, излиза багрилото и после с отварата се боядисва преждата. При всички багрения с природни материали се използват някои химически вещества, като най-често стипцата. И затова тия вещества ги наричаме с общото име стипцовки. Това е и синия камък, и железния камък, и поташът, и калиевият бихромат и още други. Най-важното значение на стипцовките е, че те фиксират багрилото върху влакното. Значи обагреното става по-здраво. Наред с това, в едни случаи те могат да променят нюанса на цвета, а някой път да променят и цвета. Примерно при смрадликата се съдържа много танини. И като сложим железна стипцовка, танините с железната стипцовка образуват един тъмен комплекс и става черно с зеленикав или жълтеникав оттенък. Тук в килимената зала може да видите килими, които са изтъкани с прежди боядисани в природни багрила. Това са тези, ето тук. Бакам, другите венците и там има един дървото на живота. Някои изследователи виждат и етапи в развитието на чипровското килимарство, които се дължат не толкова на техниката, която остава една и съща през вековете, а на орнамента. В този смисъл, като първи най-стар период в развитието на чипровското такачество, се определя килимите бакамски или гарибалда. Те се изразяват в това, че има едно централно поле и няколко бордюра и с основен мотив писани един в друг ромбове, като цветовете са много меки, пастелни, те са охра, зелено, синьо. Все от този период са и килимите каракачка, които са на основно червено или черно поле и е контрастно изобразена богинята майка, смятат някои изследователи, разположена и в основното, и в централното поле, в ритмично повтарящи се редици. Интересно е да ви кажа няколко думи за символиката на чипровския килим. От най-древни времена в килима се втъкават символи. Символи, които носят своите послания. И ние често обичаме да казваме, че чипровския килим е един разказ за живота и за света, защото в него килимарката втъкава своите чувства, своите настроения, своя естетически усет към красивото и заобикалящия и свят и привнася винаги в тъкането свои неща. Затова никога няма да видите един и същ килим досущ еднакъв.
Всеки килим си е уникат. Освен това, нашите килими имат конкретни определени символи и мотиви, които имат значение и носят различна енергетика. Но това не само от тези символи, а и от енергията, която принципно носи ръчната работа. Един втори период, който го виждат учените в края на 18 до края на 19 век, това е така наречения конструктивен период. Тук килимите стават по-големи, по-пишни, с по-богата орнаментация. Тук вече има птици, клони, дървото на живота, пролетната и есенната лоза, човешки изображения. В чипровските килими се срещат и дарствени надписи, годината на тяхното изтъкаване, понякога името на майсторка, която го е изработила. Чипровския килим има очи, той гледа, той те наблюдава. Значи ето, виждате канатичката, тя е от 6 триъгълника. 1, 2, 3, 4, 5, 6, един ромб и вътре има око. Обаче и в пирочанката има око, и в клонката има око. Виждате ли, навсекъде има очи. Най-много очи има в пиротския килим. Аз не измислям нови модели. Всички наши дизайни са на базата на стари килими, които през тези повече от 300 години са разработвани и развити тук. Аз просто имам различна концепция в цветово отношение. Тоест смятам, че палитрата трябва да е съобразена и трябва да бъде адекватна на съвременния интериор. И така смятам, че ги правим достатъчно интересни и модерни за съвременния човек. Значи, това е пиротски и му викат и куфарите, защото има такива съндъчки, се казва това, съндъчки. Ето това са очила, защото са като очила, нали? Това са ширити. Това са пирочанките, това са колата, вътрешните кола и във всеко коло има по една камулка. Това е камулка вътре, виждате ли? 2 триъгълника, събрани с едно квадратче и тук има оченца. А това са външните куки, които се използват за бордюр. Това вътре се нарича софра. А ето ви е канатичката с пръстче. Това се казва кривулкя. Кривулкя, която е символ на непрекъснатостта на живота. Тези килими, които са зад мен, са много стари. Те са на повече от 150 години са. Това е анадолските кола, това са огледалата и виждате как са запазени цветовете, когато са вече навлезли анилиновите бои и по химически начин са такани. Това е лозица, това е пролетна лозица, това се казва копиловска лозица. Нали? Всеки килим си има наименование. Тук има дървото на живота, виждате и пиленца има, нали виждате? Смята се, че в дървото на живота е тук, което е тая фигура, като това е зародиша. Това се казва каракачка. Смята се, че това е богинята майка. Макар че в превод означава черноока булка. Тече се само в 2 цвята. Тече се само в меко червено и индигово синьо. Или червено и черно. Че 20 век е един много силен период за чипровското такачество. В началото на века чипровските търговци от рода на Ставри Попов, Михалако Микин гостуват на европейските и световни изложения с чипровски килими. Нещо повече, те се връщат с почетни грамоти, с златни медали от изложенията в Париж, Лиеж, Лондон, което е едно голямо признание на чипровския килим. А в началото на 20 век в градеца Чипровци е създадена и първата кооперация в България за такане на чипровски килими. Все от този период, периода на Третото българско царство, в Чипровци е създадено и първото училище за момичета, девическо школо за такачки. Малко по-късно
60-70 години на миналия век, на 20 век, един много силен период за чипровското такачество, където са такали в ТПК Кипра близо 1000 жени, а продукцията на чипровчани се е продавала на пазарите в Европа, в Западна Германия тогава, в Италия, Белгия, чак до Япония. И до ден днешен в Чипровци се тече се в къщите, като това такане, тази дейност не е задължително с комерциални цели. Разбира се, традицията се запазва по този начин и разбира се, новото време пък от друга страна има своята роля в намаляването на броя хора, които тъкат днес. И в този смисъл е обясним тъгата на чипровчани в съвремието, които смятат, че тази традиция постепенно се губи. Смея да твърдя, че и до ден днешен тази традиция е една от живите традиции в България. Радват се килимите ми на сериозен интерес. Оказва се, че те влизат в модерните интериори. Имаме доста поръчки, както от българи, предимно млади семейства, което е прекрасно, така и получаваме поръчки от целия свят, от всички континенти. В момента използваме абсолютно всички съвременни начини за комуникация, така че нашето производство да бъде достъпно от целия свят. Имаме онлайн магазин, чрез онлайн магазин продаваме с всички съвременни начини на разплащане, кредитна карта, PayPal и така. Дори сега в момента съм с посттерминал на центъра. Така че не се знае, бъдеща и технологиите ни помагат. Чипровският килим е известен в цял свят. В цял свят имаме изложби, имаме в Дубай, в Катар, в нашите най-голями хотели, в нашите посолства, в Ватикана. В Ватикана също имаме изложени подарък, имаме от нашата качка, тук Сийка Тачева. Имаме 2-3 фирми, които вече се занимават, които наемат жените, които си тъчат надомно килимите. Имаме и други, които работят на место в едни малки цехчета и магазинчета, така наречени. И при желание има сайтове, има начин по който да се закупят, но трябва да се изберат специално модел. Има много богати каталози, имат специално нашите такачи, с които разполагат и размери. Размери от малките, които видяхте каренца, до огромни килими, на 2 на 4 и така. Аз съм оптимист. Мисля, че ще се намерят хора, които винаги ще могат да тъкат, но няма да е това масово производство, което е било преди години, когато моята баба работеше. Тогава имаше много, във всяка къща имаше станове и се работеше. Сега килимарките в Чипровци се броят на пръсти, но пък така килима ще става по-ценен. Колкото по-малко хора работят, толкова по-ценно ще бъде изделието, което се създава. А за учениците, които обучавам на такане, те са различни възрасти. Имам и хора над 70, които искат и сега започват да се учат, и то с огромен интерес и желание. И децата, което мене много ме радва за децата, защото те проявяват търпение в днешното забързано време да седят и да правят това нещо, което е много бавно. Изисква огромно търпение и огромно внимание. А хората, които по принцип искат да се учат на такане, мисля, че те по-скоро го правят, големите хора. По-скоро го правят като един вид терапия за избягване на стреса, на който са подложени. Защото когато човек започне да работи, той вече се влиза вътре в нещата, в килима и забравя всичко наоколо и наистина е един чудесен начин за релаксация. Аз смятам, че цената на нашите килими трябва да бъде качена още, защото това е
занаят, това е изкуство, това е труд, който е много бавен и през 21 век, когато с машини за по-малко от 1 час вие може да получите в десетки пъти по-голяма квадратура, нали, по-голямо количество изработено. Е много трудно, когато кажеш на един човек, че цената на 1 квадратен метър е 600 лева или 700 лева. Това изглежда много, но когато кажа, че за 1 месец една жена изтакава 1 квадратен метър и половина, тогава, нали, хората казват ми, всъщност това е много малко. Така че това е начина да се развие и това е бъдещето на това. Просто да бъдат адекватни цените на работата и на труда, който се влага тук. Защото материалите са много малка част от себестойността на 1 квадратен метър. Тук скъпото нещо е труда. За съжаление, все още ни е малък капацитета, но аз съм доста оптимистично настроена и смятам, че този занаят има бъдеще. Има ли бъдеще чипровския килим? Аз смятам, че има. Затова, защото той е част от традицията на българите, а слава Богу, напоследък ние се връщаме и търсим корените си, защото той е неповторим като тъкан, защото той е част от културното ни наследство, но и част от това, което прави дома по-красив. Аз се радвам, че в Чипровци има две млади чипровчанки, Светлана Илиева и Велика Стоева, които продължават, които имат фирми за тъкани на килими, които правят прекрасни килими. И все повече хора търсят чипровския килим, особено след признаването му от ЮНЕСКО. Все повече хора искат да имат чипровски килим, вярвайки, че символите, знаците по тях ще донесат само добро. На днешния ден отбелязваме поредния фестивал на килимия, 4-ти подред, с който искаме да популяризираме нашата килимарска школа. Искаме да запалиме младите хора, които са ни останали в територията на община и не само, понеже и в другата община, която е до нас, Йори Дамяново, и там има села Копиловци, при които е традиция. Значи от време оно, в нас, във всяка къща в територията на общината в Чипровци е имало станове. Във всяка къща е имало станове. Аз си спомням и моята майка, и баба, и лели, и навсякъде има кучи, се казват, тия, за които в стаите се захващат специално стана, които работихме. За жал сега ние, новото поколение, взехме при ремонтите да ги премахваме, но почти във всяка къща имаше килим. Това предаване на умението, което се случва в домашни условия в Чипровци, а тук може би е добре да се каже, че именно така функционира традицията в традиционните балкански култури, функционира чрез предаването на умението от майка на дъщеря, от баща на син, както и до ден днешен може да се види това в Чипровци. Чипровското килимарство е част от западно-българското такачество. И ако ние погледнем един килим от Пирот, от Чипровци, от Цариброд, днес град, който е в Сърбия, от Охрид или от Прилеп, в техниката на такане, палитрата, колорита, в орнаментите няма разлика. Така че, поставяйки килима в сравнителния анализ с килима в тези западно-български области, виждаме, че се тъче навсякъде, че той не е заемка на чипровчани от Пирот и че е част от едно древно културно наследство.